опасен Кико. И това сме... И тук е... Сята отрепах, вземам си меча. Куа! Имаме 52 лут. Та... Докато не снимахме, посъбрахме дърво, намерихме друго островче. Още едно. Сега да си направя крафтинг тейбъл. Да си направя меч за кравите. Кирка и брадва. Първо брадвичка, защото има много дървета. Никакви неща не сме намирали за сега. О, топа трябва да строим къщичка. Ай, някаква импровизирана. Дърт. Ай, Мартия, почваме да строим. Идвам. Чай да си направя брайтнеса, защото съм го намалил. Имаш ли кирка? Yeah, baby. Yeah. Не. Нямам никаква храна. Сори. Сега ще ме слушаш, защото имам меч, а ти си умрял от глад. Слушай ме сега много внимателно. Покажи си задника. Имаш спирка. Да запушим ли дупката, зомбитата да не изкочат? Намери кол или ще е такова. Чакай. Дай-ка, направи печка. Че... Марти? 5 необработено дърво ще изпека. Вече си имам интро, само ми трябва камтасия, за да го таковам. Направя. Да направя ли въглища още?
Имам 4 кол и 4... Ще оставя. Ще оставя кол малко. И няколко клечки. Да си оставя ненужните айтами. Чакай малко да си подаря инвентарито. Ай, почваме да копаем, нали? Чай, трябва да си сет кол. Ти набери кол. Готово. Пак сме само двамата в сървъра. Не знам от колко време е клипа, но много мълча. И това не ми харесва. Яко! Намерих си айрон. Втори епизод и вече имаме айрон. Яко. Обикновено, ако снимам клипове, в третия епизод вече имам айрон. Но все пак това е мултиплеер. Какво се очаква? Натам е пътя. Охо, ние къде сме, бе? Марти, отивам до Холм да си направя такова. Да направя такова факли. Стига, бе. Умирам да си говоря с Марти. Марти кирката! Мисля и сега само да направя въглища, да видя какво ще намерим. И това е. Мисля да свършваме и сега вече с клипа. Ще видя по колко ги правя. Виждате колко бързо се намира мина. Ако съм направил клипа малко повече. Браво, аз също имам айрон. 7 айрон имам. Този път не го бях видял. Айронче. Остава само злато да намерим за Skydust Minecraft. Нещо ми е много скучно.
Да, бе. Да, бе. Аз па казвам да не се казва поредицата Iron и Cole. Ще бъде смешно. Първият епизод много островчета. Втория Cole и Iron. Сега остава само и злато да намери биста. Cole, Iron и злато и диамант. Ако намерим и лапис, лазули и редстоун, ще напишем всички руди. Идвам! Какво стана? Едно сърце. Фак, какво стана? Падна ли? Какво? Лава. Фак. С мен ще се закачаш, майка ти. Майка ти, нати на майна. И аз съм на 2 сърца вече. Трябва да намираме храна вече. Мисля да снимам на Battlefield 3 или 4. Не знам, ще си я сваля и ще кажа. Още един скелетън и още една битка. Трепия скелетън и ще се нарека убиеца. Трябва да сме предпазливи, на едно сърце си, аз съм на... Това да е епизода. Окей, Айри, чао YouTube!